бъде на много високо ниво. Здравейте, уважаеми зрители! Започва следобедното ток-шоу на TV7. Споделено с Вихра, вашия шанс да се запознаете с всевъзможни интересни хора и техните, разбира се, уникални истории. Днес пък ще ви срещна с различни талантливи хора от морския град Бургас. Първи при мен ще бъде организаторът на конкурса "Бургас търси своя талант". Обещах ви песни и танци, така че ще ги имаме. Той е водил предаване в местната телевизия, организирал благотворителни концерти и дори е направил филм "Теб чаках". Този филм е посветен на проблемите на младите хора. Повече за конкурса, който организира и бургаските таланти, ще научим от самия него. Моля да посрещнем с аплодисменти Иван Бъчваров! Здрасти! Много ми е приятно. Заповядай, Боже, колко си млад! Мислех, че ще дойде някой олегнал господин, а ти си толкова малък. На колко години си? Ами на 18. На 18 години? И организираш, имаш филм, организираш конкурси, занимаваш се с шоу-бизнес. Какво? Прочетох, че още от малък си те влече шоу-бизнеса. Да. Какво те влече в шоу-бизнеса? Ами, не знам, може би всичкото това чувство, което ми доставя удоволствието. Така, в смисъл... Какво удоволствие ти удоволствие ми доставя. Какво конкретно? Кажи ми. Да правиш филм, да намираш таланти, да организираш събития, да правиш благотворителност. Кое от всичко? Ами, всичко. Всичко свързано с шоу, сцена, камери и така. Ти казваш шоу-бизнес. Има ли такъв в България? Ами, може да се каже, че има, но... Твоя опит какво показва? Ами, като цяло, младите не са много подкрепени от по-големите предавания, продуцентски къщи. И не мога да си го обясня защо, защото тъй като ние сме младите, ние сме бъдещето като цяло и в смисъл трябва да се подаде ръка по някакъв начин на нас, за да може да се развиваме. Но като цяло абсолютно всичко, което сме направили до тук е изцяло финанси, труд, изцяло ние сме си го направили сами, с наши средства. Искам да разкажеш на нашите зрители и на нашата публика какви точно неща си организирал, какво точно си правил. Разбрах, представих това, че ти си правил един проект, имал си един филм за младите хора. Да. След това как реши да правиш бургаските таланти, защо бургаски? Така че дай да тръгнем най-напред. Историята е много интересна. Всичко започна с едни клипчета пародийни. Както казах, малък ме влече това. Да. Почнахме да правим пародийни клипчета. В началото си казахме Пародия ТВ. След като вече израснахме малко, решихме да се занимаваме с нещо по-сериозно. И решихме да направим филм. Всички ни казваха... Казваш, решихме? Решихме, да, защото... Ти работиш с екип? Да. Всички ни казваха, че това е голяма лъжица за нашата уста, че няма да може да се справим, че... Не ни повярваха като цяло. Кои всички ти с кого сподели? Ами... Имам предвид по-големите. Хората с опит. Така. Друго. И започнахте с екипа да правите филм. Защо точно филм, свързан с проблемите на младите хора? За какво се разказваше в този филм? Ами, разказваше се за днешните проблеми на младите. Един много нашумял проблем е аборта на невръстна възраст, както и наркотиците. Така, това е конкретен проблем за наркотиците. Имаш ли някакви близки приятели, които са пострадали от наркотиците, които взимат наркотици? Не. Разбрах, че и за жени, които на много малко възраст правят аборти. Също се разказва във филма. Какво те провокира точно с наркотиците и с абортите да се занимаваш? Ами аз принципно исках филма да е разтоварващ. Комедия от стила High School Musical. Но човека, който пише сценария, Александър Томов,
искаше да бъде драма, искаше да се засегнат Да не би проблеми. той да има такива проблеми, такива познати с такива проблеми. Но просто мисли малко по... Не знам, в смисъл той се занимава с театър от дълго време. Дълго, колко дълго? Колкото мен и той. Много дълго време, на 18 години сте и двамата. И какво решихте? Да направите филм, който свързан с... И в крайна сметка решихме да съчетаем моята идея с неговата идея. И стана драма и мюзикъл. Драма и мюзикъл. Това представлява филма. Да. Така... Даже една от танцорските тук от филма имахме екип от певци, танцори. Една от танцорките е в публиката. Така ли? Теди Русева. Къде е Теди? Сега ще отида при нея да я попитам как са минали снимките. Тя професионален танцор ли? Ами, занимавал се доста дълго време с танци. Как финансирахте този филм? Изцяло с наши средства. Значи, тогава бяхме околили цял Бургас буквално да търсим спонсори. Всички казваха, не, нямаме пари, не можем да помогнем, вие сте млади, нали, дързайте и такива работи. Но в крайна сметка не се отказахме. Да. А защо ти трябва на 18 години да се захващаш с подобни неща? Ти си младо момче, не искаш ли да ходиш на плаж, на дискотеки, да се срещаш с момичета? Ами, като цяло оставяме време за всичко. Но това е с което искам да се занимавам. А на теб ли ти хрумна идеята да създадеш конкурса Бургас търси своя талант? И дори тази година е втора. Така ли? Това е втората година. Това е втората година. Колко участници се явяват? Тази година на кастинга се явиха над 200 участника. В Бургас? В Бургас. Минахме през Ахелой. Вие цялата Бургаска област обикаляте, така ли? Почти. Почти цялата. Ахелой, Несебър и Поморие. По време на... Преди да започнат кастингите в първия кастинг, мисля, че... Къде не ме беше? лъжа с паметта. Несебър, мисля, че беше първия кастинг. Как мина първия кастинг? Мина много добре, но исках друго да кажа. Преди първия кастинг една седмица се обадиха и от Средец. Искаха и там да направим по кастинг. И всъщност първия кастинг, който направихме, беше в Средец. И така. Как мина в Средец? Много успешен. Какви хора с какви таланти се явяват? В Средец? Не само в Средец, въобще в цялата Бургаска област, която правих. Преобладаваха Да. певците, танцорите и битбоксерите. На каква възраст? От 16 до 18. Имахме и от Средец имахме и най-възрастни участници всъщност там. 47 годишната Керка Тотева. Тя ни изпя една народна песен, с която много ни грабна. Искахме още и още като цяло. Тя беше участника, който най-много задържахме на сцената. А най-малкият? Най-малкият беше на 8 години. Какво ви изпълни той? Той пееше. Пуснахме го към първите малки концерти, втория също. Всъщност, вие обикаляте цялата Бургаска област, градовете всъщност, които ти изброи. Това са малки концерти, така ли? И избирате от всеки един град по колко души? Или няма значение? Какъв е механизма? Кои са Механизма стъпките? беше следния. Минаваме за кастинги по градовете. Последният кастинг беше в Бургас. Така. След което селектираме участниците и ги избираме. И от всички места, от които сте избрали? Да. От всички участници избрахме 43 участника. 43? И започнахме с малките концерти. Всяка седмица имаше по един. Така. Къде ги провеждахте? В Младежки културен център град Бургас, за което искам от ефира на TV7 да благодаря много за помощта на шефката на Младежки културен център. Веси Тодорова, както и на домакинката, която също се включи да помага. Те са единствените хора, може би, които ни подават ръка. Както и община Бургас също ни помага. Ти сами имаш ли някакъв талант? Аз мога да пея. Можеш да пееш? Да. Ти беше част от журито ли?
които оценявахте талантите. Да. И след като направихте тези малки концерти, предполагам, най-накрая е имало един голям концерт. Имаше и един полуфинал и печеливш. финал. Да, полуфинал и финал. Кой спечели? Мария Стойчева. Тя с какво? Тя е певица. Тя е певица. Да. А човека, който печели, има ли някакви награди? Защото всички музикални реалита, които се провеждаха в България, обикновенно или снимаха клип на човека, който печели, или към някоя голяма музикална компания. Каква беше наградата на спечели? Наградата, за разлика от големите предавания, нашата, разбира се, е по-скромна. Да. Едноседмична почивка за двама на 10 км от Варна, плюс джобни. Това никак не е малка награда, трябва да ти кажа. Особено с средствата, с които вие разполагате, защото нямате големи спонсори, нямате много средства. Това никак не е малка награда, наистина. Това е всъщност миналогодишния. Сега тази година Бургас търси своя талант. Тази годишния. Това е тази годишния. А миналата година кой спечели? Миналата година спечели танцорка Дебора Ангелова. Танцорка. Да, тя спечели публиката с хип-хоп танци. Да. И тя също спечели нещо подобно, така ли? Не, миналата година наградата беше 500 лева. Никак не е малко. Да, ти така го реагираш... Така реагираш, но действително всички ние си даваме сметка колко е трудно да го осъществиш това, още повече с ти и твоите приятели, които сте на 18 години. Поздравления! Много добре, много добре. Много се радвам, че тия млади хора не се занимават с глупости, а се занимават с нещо конструктивно. Уважаеми зрители, след малко ще ви срещна с водещия на конкурса Бургас търси своя талант 2. Останете с нас, за да го видите. Студиото на Споделено с Вихра. Преди рекламите по TV7 си говорихме за бургаските таланти, заедно с Иван Бъчваров, организатор на конкурса Бургас търси своя талант 2. С нас вече е и водещия на конкурса Атанас Нейчев. Здравейте на всички в студиото на Споделено с Вихра. Колега! Да. Сега, искам да ни покажеш как ти водиш конкурсите. Искам да направиш едно откриване, като за конкурс. Заповядай. Как откриваш конкурса Бургас търси своя талант? Искаш ли, предполагам, си свикнал с такъв микрофон да водиш, нали? Идеален. Айде! Наско, ти си! Споделено да откривам или по принцип да направим такава виртуално да Бургас търси своя талант? Каквото сърце ти иска. Бургас търси своя талант. Бургас търси своя талант. Давай, ти си! Аплодисменти! Добре дошли на всички в зала 1 на Младежки културен център. Ние сме Face Stars! За конкурса Бургас търси своя талант 2. Журито е готово и очаква талантите на Бургас да се явят в момента, да изпълнят, да забавляват абсолютно всички с тяхните изумителни изпълнения. Моля отново аплодисменти за тях! А сега ето първото ни изпълнение. Вихра! Наско, страхотен си, заповядай. Наско, страхотен си. Сега като казах за журито, искам да те попитам какви хора бяха в журито, колко човека имаше там, много ли бяха строги, кой беше лошото ченге? Журито бяха страхотни. Нямаше лоши. Имаше лоши. Лоши навсякъде има. Кой играеше лошия? Иван? Иван е много добър. Иван е прекалено добър. Най-лошият в журито беше Тони. Колко човека беше журито? Тони Лакев. 5 човека. 5 човека, да. В принцип, нашия екип беше журито. Ние бяхме поканили абсолютно странични хора, защото няма смисъл ние се го организираме. Наши хора само са жури. Вие колите, вие бесите. Точно така. Добре. И журито беше певицата Симона Велкова, която стигна много далече и представи България на конкурс в Америка. Моля за аплодисменти. Вие ли открихте? Да. Вие открихте. Аз направих контакт с нея и казах как стоят нещата. Имаме нужда от певица, защото търсихме някой, който да ги подготви на много високо ниво на нашите таланти.
на който също да вярваме. Доколко съм чувал за нея, тя е страхотен професионалист и се справи отлично. Отлична работа на Симона Велкова. Другия... Да, кажи другия. Прекалено много са двама водещи на едно място. Да, аз те слушам, аз съм слушател сега. Добре, идеално. И всички ние те слушаме, защото наистина ми е много интересно. Да може Пини си водичка. Иван вече е по-спокоен, гушкаше и те прегръщаше по време на рекламите, защото се притесняваше, сърцето му щяло да изкочи. Нали твоето няма да изкочи? Не, моето няма да изкочи. Да, добре. Затова съм го избрал за водещ, моля. Да. Двама хореографи имахме в Двама хореографи, една певица и член от журито, който е от организаторите. Да. Яница Георгиева. Да. Тя също се справи страхотно. Тя какъв талант имаше? Тя по принцип е актриса. Обаче тя наблюдаваше хората как стоят на сцена, как се облича, също стайлинга е много важен, като някой излезе на сцена, много е важен стайлинга. Двамата ни хореографи също помагаха много. Стиляна Венкова и Тони Лакев, страхотни. Просто бяхме един много добър екип. Кажи ми, моля те, знам, присъствала съм на кастинги на големи музикални формати и знам, че има доста забавни случки, много комични ситуации. Разкажи ни някой от тях. 100% и при вас е имало. В началото, като отидахме на кастинг, специалния кастинг в Средец, който каза Ванков... Идваха ли хора, които смятат, че имат някакъв талант, всъщност? Идваха, мога да кажа, пълни трагедии. Кажи какво да искаш. Пълни трагедии идваха на кастингите, защото не може да отидеш, да излезеш на кастинг, който е за талант и ти да кажеш аз съм талант на Бургас и да по принцип по време на регистрация, защото аз бях също по време на регистрация там, най-интересното ми беше един участник от Бургас, на кастинга в Бургас. Той въртеше се постоянно, случи се опит, разпитваше, той взима повече интервюта, взимаше от мен на кастинга в Бургас. А вие имахте такива бекстейдж интервюта, точно така, да. И ти водеше и реалитито бекстейдж, и след това и концертите. Да. И когато го питах, ти кой си, какъв си, какво правиш тук, извинявай, аз съм водещия, не ти. И тогава той ми каза, ама аз се чуда, как да се запиша? Ама с какъв уникален фалцет. Аз не мога... чуя да се запиша тук много, но къде трябва да се записвате в момента? И аз казвам, ела с нас, няма проблеми. Ама аз още не съм много сигурен. Какви те не мога да... Много е по-висок, аз не мога да стигна до там. Не мога да стигна до този концерт. И казах му, добре, ела, какъв ти е талант? Какъв талант имаш? Не знам. Той не знае, ще се пробва. Да, казах, значи, пей. Аз ще изляза с тебе, ще пием двамата. И пя ли? Пя. Можеш ли да ми покажеш как пя? Добре го имитираш как говори, а какво изпя поне? Народна, искам да си представите... Ти си му обещал, че ще пееш с него, покажи ми какво изпълнихте двамата. Аз не пях с него. А ти просто му държа ръката. Да, аз не за кураж. Исках... Просто не може без да излязат такива участници. Той пя народна песен на фалцет. Да, добре сте се позабавлявали. На колко години беше това момче? Иван, на колко години беше? Младо момче. 21 години. И как обяснявате на тези хора, че отпадат? Той не ви ли се разсърди? Не. Примерно има дата. Не, съжалявам, не можеш да продължиш. До година. До година. Така ли му казвате? До година. Да. Значи пак ще се видите. Трябваше... Идват ли с хора, деца, с родителите си? Притесняват ли се? Имали ли сте такива припаднали зад кулисите? Имахме едно момиче в Средец, който се разрива на сцената, само излиза си, нали? С инструментал, гадулката, свири, тя започва да пее, журито я слуша, страхотен глас има момичето, не помня как се казваше точно. И по едно време спира. И се тръгва! Просто вихра не мога да си представиш как съм тръгнал да я гоня, да я гоня, стигнах я, защо се отказа? Аз не мога. Изкарахме на сцената, изпя се песента с сълзи, беше страхотна, дори стигна
напред напред нормално е, това е сценична треска. Да. Понякога така реагират хората, когато много се притесняват, но важно е, че момичето е продължило и дали сте и кораж за в бъдеще, да няма така сценична треска. Вече, ако това са и първите изяви на сцена, не се очудвай, че е така. Ето го Иван, тук сърцето му щеше да изкочи. Да, на Иван ще му изкочи сърцето. Хем е бил жури, хем е бил на такива големи на кастинги и след това на големите концерти, които ще организира и въпреки това ще да му изкочи. Обаче, уважаеми зрители, следващия ми гост е едва на 20 години, а вече има зад гърба си дългогодишен опит като непрофесионален танцор. Какво го е мотивирало да се яви на конкурса Бургас търси своя талант, ще попитаме самия него. Моля да посрещнем Иван Василев. Йордан, аз говорих за Иван, сега казах Иван, ти си Йордан. Това е Данчо. Защо си се ръкавици? Ще ви покажа. По-нататък ще ви покажа. Спокойно. Вижте какво, Йордан, Данчо трепери в момента. Ще ти дам водичка. Да, няма ще гръка. Пинеш. Ела де? Много е хубаво да водиш такова предаване, защото може да прегръщаш много пъти. Не се виждам, казва Иван. Успокои ли се? Да, добре, заповядай. Няма да се притесняваш още повече, че това не ти е първо излизане на сцена. В крайна сметка ти си танцор, въпреки че се занимаваш непрофесионално. Защо реши да се явиш на конкурс? Реших да се... На тази годишния конкурс ли се яви? Да, на тази годишния се явих. Да. Искаш ли водичка? Не, благодаря. Добре. Явих се, защото искам да се развия, т.е. да уча други стилове, да покажа... А какъв е твоя стил? Какво практикуваш? По принцип, моят стил е разнообразен. Танцувам хип-хоп, R&B, брейкденс. Нали ще ни покажеш Да, ще ви покажа задължително. И се старая да ги смесвам всичките стилове, за да стане по-ефектно. И го правя, и обичам като изляза на публика, пред публика, на сцена, да стане... да гръмна с една дума. Тоест, влагам много енергия във всичко. Да. И... Добре, казваш, използваш да гръмна пред публика. Как гръмваш пред публиката? Усмихвам се. Най-важното е да имаш контакт с публиката и да показваш това, Придаваш им енергията. Да, за да може и публиката да се наслади на това, което правя. Данчо, ти с какво се занимаваш иначе? Защото принцип... си непрофесионален танцор, Да. По принцип, миналото лято бях аниматор, танцов аниматор на курортен комплекс Елените. И там, нали, много хубаво лято си изкарах наистина. Танцувахме най-различни рок-н-рол, Wild West шоу, каубойско шоу, извинявам се. Да. И занимавахме с туристи и така. Туристки? С туристки занимавахте ли се? Да, няма начин. Това не е работата. И как се занимаваше с туристките? Учеше ли ги да танцуват? Да. Искаха ли частни уроци? Допълнителни? Искаха. Искаха ли? Даваше ли им? Да, няма начин, това не е работата. Наско, как ме поглежда? Наско, защо така реагираш, когато той... Защо така му се смееш? Някаква случка ли има, която трябва да разкажем с него? Ние за по телевизията, да. Не, ние тук сме дошли. Чакай, че почнах да се смея и ми се разтече грима. След малко ще ми паднат и миглите, трагедия. Да обявявам реклами. След малко ще обявим реклами. Нищо да кажи. Знае една случка. С Данчо. С Данчо, аз с Данчо съм учил. Заедно учихме в Значи Ахилой. всичко си знаете, така че казвай. Знаем си, да. Казвай. Свалят го мадамите, искат частни уроци. Данчо е плейбой. Естествено, вие сте от Бургас, какъв да освен Гларус? Но няма да разкажа нищо. Ето на това му се казва приятел. Виждаш ли? Добре, кажи. Добре, Данчо, така или иначе, очевидно няма да ни разкажеш такива интересни истории с чужденците. Обаче, можеш ли да ни покажеш как танцуваш, какъв е твоя талант? Да, с удоволствие. Добре, хайде, има ли някаква музика? Ти донеси Да, донесвам си. Добре,
Мерси. Страхотен си. Освен това искам да ти кажа, че как няма да те нападат чужденците, чужденките, я виж какъв си пластичен, кой знае какво им се върти в главата, кой знае какви неща правиш в леглото, сигурно затова те нападат. Да ви кажа, имаше едно момиченче англичанче. Всичко ще си на кажеш. 10 годишни. На 10 години. Да. И като играе си, и то само седи. Как го правиш това? Викам, правя го. И то. Седи някой така. Аз съм сигурна, че са много впечатлени. Ти беше ли част от журито също? Не, аз бях участник. Участник. И отпаднах се, но... Ще го вземете ли за част от журито следващата година? Ние принципно се занимаваме с талантите. Абсолютно всички, които са се явили на този конкурс, са ни направили впечатление. Ще по всякакви начини, както ние сме се развили по някакъв начин, до някаква степен, ще помагаме и на тях да се развият. Данчо? Ти взе ли някаква награда? От Бургас? От Бургас търси талант. Награда не съм взел, но най-голямата награда за мен е, че се запознах с много хубави, готини хора, с журито, с продуцентите, с организаторите на кастинга. Да. И просто това ми е най-голямата награда. Да. Дори да отпадна. Дори да бях паднал. Аз страхотно много ти благодаря, че така зареди положително моята публика. Айде една награда от мен. Имаш червил, надявам се, че нямаш гадже, Данчо, защото ще стане страшно. Нямам. Уважаеми зрители, следващата ни гостенка учи в музикалното училище в Бургас, специално с класическо пеене, а от 7-8 години се занимава и с поп и джаз музика и свири на пиано. Как оценява участието си на конкурса Бургас търси своя талант, ще разберем от самата нея. Моля да посрещнем Мария Стойчева. Вау! Страхотна си! Здравей! Красавица, нали? Погледнете колко е прекрасна! Прекрасна си! Къде ще седнеш? Някъде, момчета? До нас? Що? Какво му е да седне до Данчо? Тук си, да. Не може до Данчо, до вас да е. Ох, мъже. Много е хубав този тоалет. Благодаря. Защо така си облечена? Ще ни изпълниш ли нещо? Да. Добре. Песента ми е малко по-атрактивна. Да. И затова съм решила, защото и аз си падам по атрактивните костюми. Да, много атрактивен костюм. Откъде го имаш? Откъде си го купи? На времето съм била балерина и... И си остана от балета? Да. Така ли? А каква песен ще ни изпълниш? Защото разбрах, че поп пеене, джаз пеене, какво още? Класическо пеене. От 7-8 годишно се занимаваш. От 7-8 години се занимаваш. Ти на колко години си? На 17. На 17. Значи горе-долу от 7-8 години. Какви са твоите впечатления? Мъжете или жените имат повече таланти? Всеки си има талант. Сам трябва да го открие. А от мъжете, от хората, които се явяваха на конкурса, според теб, кои се представяха по-добре? Кои имаха повече заложби? Женската злоба дали ще играе? Иване! Женската злоба дали щяла да играе? От участниците на мен ми хареса Марчин Колев. Неговият талант какъв беше? И той пее също. Той пее. За мен имаш уникален глас просто. Ти от Бургас ли си? Да. А защо реши да се явиш на този конкурс? Защото смятам, че имам талант и исках да отида и да го покажа. Да, а ти как си развиваш твоите заложби? Ходиш ли на музикални педагози? Учиш ли в такова училище? Смяташ ли да продължиш за бъдеще в консерваторията? Смятам наистина да продължа с пеене. Това е просто... Музиката е моето призвание просто и искам да се занимавам с това. Иван тук нещо жестикулира. Тя още от малка знае какво иска да прави. Да. Така ли? Но вие сте си близки, ми се струва. Не. Не. Всъщност се познаваме от конкурса, да. Може от конкурса, може да сте станали близки. Да, тя е победителката. Ама в смисъл, имам друго предвид, така близко станали. Не. Данчо, какво се смееш? Да не би да си е свалял? Не. Ние сме първи братовчеди. Вие сте вие по-семейни, някакъв друг фотограф имаше ли? Няма. Само ни двамата сме. Само вие двамата? Да. Тогава Нашката е свалял. Това красиво момиче не мога да не си го свалял.
Аз казах, че няма да коментирам. А той пък е потаен на всичкото отгоре. Добре, Мария, ти с какво се занимаваш иначе, извън тези таланти, които развиваш? Ами, всъщност нищо особено. Обичам много да танцувам. На танците са ми в кръвта, може да се каже, но професионално се занимавам. Само вкъщи. Вие сте много танцувални, вашата рода. А ти можеш ли да пееш? Не. Щях да ви предложа един дует да направите. Но вие си приличате, между другото. Сега като ми казахте, че сте братовче. Първи братовче? Първи братовче сме, да. Да, наистина много си приличате. Какво ще ни изпълниш? Ами една песен на Кейти Пери. Добре, хайде. Заповядай. Ето си микрофонче. Заповядай. Пак ти казвам, много си красива. Благодаря. Ще продължи след минути, когато ще ви срещна с още един бургаски талант. Връщаме се само след малко. Здравейте отново, вие сте с Споделено с Викра. В студиото днес си говорим по темата бургаски таланти заедно с Иван, Атанас, Йордан и Мария. Наричам ги така по малки имена, без фамилиите им, защото вече ги чувствам близки. Към нашата компания се присъедини още един бургаски талант, 18-годишната Джоана Тодорова, която свири на обой и на пиано. Много ми е приятно. Ти също си музикално писам. Много е добре там. Много ми харесва, защото това е една огромна подготовка за по-напред. Смятам да кандидатствам в Лондон, да уча какво да професионално, да уча поп и джаз, защото до сега не съм го учила. А сега пееш ли? Да, пея и общо взето се опитвам да правя авторска музика. Ти с какво се яви на конкурса? Ами с свирене на пиано и пеене едновременно. Знаете ли, прави ми впечатление, или поне талантите, които са тук в момента, всички изпълняват поп, ето тя е музикант, той е танцор и така нататък. Разпространен вече. Нямаше ли поп-фолк? Хора, които изпълняват поп-фолк. Имаше. Айде, Наско, кажи. Това можеш да го кажеш. Кастинга в Несебър беше пълен с поп-фолк, изненади. изненади. Защото... моля? Не съм в Несебър. Аз искам да кажа за Несебър. Пише с твърдец.
Кастинга на Средец беше пълен с ориенталски танци, кючеци и песни от поп-фолка, нали чалката. Да. Там хората си направиха шоуто сами, нямаше нужда и ние да се включваме. Направо полисмените за Средец, които се направиха шоуто сами. Какво имаш предвид направиха за шоуто сами? Хората излизаха на сцената да се забавляват, нали, да се продължат. Да. За тях беше това просто един концерт, в който те са главна роля. И изпълняваха много поп-фолк хитове. Кой беше най-изпълняваният поп-фолк хит? Защото на един друг такъв... На Азис. Сентропе? Сентропе. Това е нов хит. Така? Нов хит е, да. В Несебър Иван ми каза, че най-възрастният участник е на 47 години. Той ли беше или имаше и по-възрастни хора, които искаха да се явят? Има ли всъщност някакви възрастови граници? Няма възрастова граница при нас, обаче когато водихме онлайн регистрациите, имаше и по-възрастни от Керка. Онлайн регистрация дори сте имали? Доверие на мамата ми струва. По принципа регистрират се, изпратете ни и така на имейл и там в самите регистрации имаше и по-възрастни хора. Да. Но не се явиха на кастинг. А как го разпространявахте? Как се рекламирахте, че ще се проведе Радио, такъв плакати. Спирки. А къде се регистрираха? Във Фейсбук? Да, във Фейсбук. И официалния сайт. И имате си официален сайт. Може да го кажете. burgas-talent.co.cc. Да знаят за другата година да се регистрират. Ние ще го направим за другата година. Втория продуцент, който не е тук, Кико Рейзи. Той като цяло и той много помагаше в всичко. Ето, направи сайта. Той търчеше наляво надясно да... Кико беше сценичен работник, не само продуцент. Да, истинно. Той се занимаваше с В общи линии вие сте се занимавали с абсолютно всичко. Между другото, Нешка Робова, като ми гостува, ми каза, че на нейните концерти тя каза, дори пушека пускам аз. Изобщо не знаех. Така че да давам на други хора да правят моята работа. Така че, да, като си вършиш сам работата, тя се случва най-добре. Аз озвучавах, осветявах всичко. Да, виждаш ли, ти се много добре. Наско, ти имаш ли си фаворит? От талантите, имаш ли си фаворит? Имах си, да. Моите фаворити бяха Демир Гошев и Керка Тотева. Защото пяха народно, Керка Тотева, да. И те си пяха народно и има страхотни гласове. Тези хора трябва да се развиват. Задължително трябва да се развиват тези хора. Дай Боже да се развиват. Джоана, ти освен с музика, с какво друго се занимаваш? Ми танцувам. Там, където Данчо танцува. И ти танцуваш? Двамата? Хип-хоп танцуваме. И ти ли ходиш с него по морето и си аниматор? Не. По принцип можех да отида, но майка ми не ми позволи да работя. А твоите родители музиканти ли? Занимават ли с музика? Не професионално, но да. Те ли те насочиха към музиката, към... Не, сама си реших. От колко годишна свириш на обой и пиано? Четвърти клас учих в Княз Борис и оттам много случайно чух за музикално училище. Една моя съученичка кандидатстваше с цигулка и реших аз да кандидатствам с пеене, обаче тогава нямаше как въобще да стане. Предложиха ми и кларинет, обой, цук-тромбон. Обаче си избрах обоя, нали? Да. И добре, харесва ми обоя. Много сте талантливи в Бургас. Пеете, танцувате, слънце, море, пясък. Какво ви е на вас? Проблеми нямате ли? Де, ще имаме ние. Никакви проблеми нямате. Проблемите бягат от нас. Да. Страхуват се от нас проблеми. Те имат проблем, когато... Проблемите имат проблем с вас? Да, разбрах. Добре. Сега ти каква песен ще ни изпълниш? Ще ви изпеем авторска песен, която е на любовна тематика на английски. Аз съм писала текста. Ти на английски ли предпочиташ? Ти си писала текста, ти си композитор. Да. Инструменталът е направен от моя приятел. Той има професионално студио, занимава се с това вече от много време. Той ми помага много и така. Само да ми кажеш, преди да ни изпълниш песента, ти като се яви на конкурса, всъщност ти първо как разбра за него? Нямаше как да не разбера, просто
разпространено е навсякъде. Навсякъде добра реклама има, така ли? Добра реклама, да. естествено. А като се яви на кастинга, притесняваше ли се? Имаше ли сценична треска? Правеше ли нещо? Имаше ли си? Нямаше сценична треска. Нямаше никакво притеснение. Преди това имала ли си някакви изяви някъде? Ами да, в Бургас, в НХК, в опера. Пяла съм на концерти. Ти си гърмян заек. Ами не точно. На първия си концерт толкова много треперих цялата. Имаше огромно притеснение. Гласа ми трепереше чак. И после с времето сценичната треска се замина. И вече нямаш? Ами имам. А имаш ли някакви неща, които малко правиш преди да излезеш? Има ли си някакви талисмани? Ето го моят талисман, тук където ти го гушкаше преди малко, Марио. Не, нямам талисмани. А нещо казваш ли си преди да излезеш? Как се Казвам настройваш? си, че съм най-добрата. Браво на теб. Точно така трябва. Наистина, точно така трябва. Сега ще ми бъде много приятно да чуем твоята песен. Още повече, че тя е авторска, така че ще ми бъде много любопитно. Заповядай. Моля ви се, елате при мен, искам да закрием заедно предаването. Искам да... Какво? Пак ще дойдеш. Може ли аз да дойда в Бургас? Задължително. С споделено... Лятото... Споделено с тези старци. Лятото ще дойде и при вас в Бургас ще направим предаване споделено там. От плажа. Вие ще го уредите. Добре. Уважаеми зрители, пожелавам успех на гостите ни във всички бъдещи конкурси, а на вас напомням да ни гледате отново утре, когато ще си говорим за хората на хемодиализа. За мен беше истинско удоволствие да бъдем заедно, да бъда с тези прекрасни, талантливи хора. Моля ви много бурни аплодисменти за тях, наистина са страхотни. Вие останете в програмата на TV7 и ви желая да